Дами и господа, във вторник посрещаме Денят на Будителите. По този повод Българското национално радио за поредна година ще избере Будител на годината. Представям ви Ива Дойчинова, която е сърцето и душата на тази кампания, която обединява хора наистина с уникален принос към обществото. Добре дошла, Ива, много ми е драго. Много благодаря, Светлю. Ти си част вече от тази идея за втора поредна година. Не просто защото сме заедно на сцената, защото си части от джурито. Благодаря, да. да. И ми беше много интересно а, да, да наблюдавам реакциите на това, как уникални личности променят първо своята среда, защото те не изхождат от идеята дай да променим цялото общество, а дай да променя малкото, което аз мога да допринеса. И, и това е заразително. Те всъщност не променят. Може би това mm -hmm. е глагола, който най-често използвам. А, но първо нека да кажем, че наистина слушателите на Българското национално радио отново отвориха очи за толкова много водители. На нас ни беше безкрайно трудно да се а, разберем точно, кои 10 ще бъдат водителите на годината ти. Даже ден след това написа: Искам гласувам, повишавам си оценката и така нататък. За един от за един... Да, за един от А ние започваме да живеем с тях. Аз живея с тях категорично и в мислите си, и в делата си поне три месеца. И ето, вие говорите тук много за политика, слушах изключително внимателно и двата предишни разговора. Винаги говорим за политика, когато говорим за бюджет, когато говорим за история, когато говорим за доктрини и така нататък. Но всъщност не знам дали забелязваш, че тези хора правят една много по-голяма политика. Например, Георги Каладжиев, който е променил живота на около 400 деца от ромския квартал Надежда. Той самия е роден там. И ми каза по време на снимките, дори тогава, когато аз бях малък... Само да кажем бил, две думи какво? за него. А, спомена го. Да. А, кажи ми повече за него. Да кажем на зрителите. Всъщност, а, Георги Калайджиев е един от а, известните цигулари, а, признат. Биш на... софийски солисти. Да, софийски да солисти. Живе в Германия. От... Да да Германия Жене не за германка. И да. той се връща всяка година в а, надежда. Да, по няколко пъти. И а, учи децата абсолютно безвъзмезно а, на своето изкуство. Класически инструменти. Представете Класически. си какво е това. А, ти видя в видеото колко са красивите. Те са на много високо ниво. Тук не говорим за някакви дилетантски начални упражнения да правят три пъти така. Тези деца свириха в Страсбург, свириха в Париж заедно с 100 от най-талантливите деца в цяла Европа. И дори да станат музиканти, тази дисциплина, тази а, емоционална възможност да изразяваш себе си чрез музиката е нещо, което категорично променя живота им. Вели, който е един от неговите възпитаници, пък вече започва да замества самия майстро Калайджиев в цялата тази работа. Така че той реално променил живота на 400 деца без по никакъв начин политиката, която знаете от години, по-скоро гетовизира тези общности, по-скоро те наистина живеят uh, отвратително. Политиката направи това. И без да парадира по никакъв прави... начин с това. Да. Той го прави 14 години, ако не се вържи. Знаеш ли кой им беше е Знаеш само да ти кажа кой е им хора и семейства, негови приятели в Германия. Не е българската държава. Mm, да. А, кажи ми друго. А, също има и, има и мюсюлманин, който възстановява християнски храмове. Турхот Исмаил. Турхот Исмаил са собствени средства. Примерите... Не само, и с европейски. И, и, и Тука, с европейски... Е, че той до такава степен е влязал в това много различно да строиш храмове, защото той по принцип е строителен предприемач. Но той в такава степен е влязал в той знае всичко за старите ни архитекти. Той знае за възреждането повече, отколкото историците. Повярвай ми. И църквата, в която бях, това е в родното му село, е произведение на изкуството. А, и, и един от архимандритите, с които говорих, той казва, ако не беше той, нито щаха да се възстановят тия храмове, а ще да сме някъде нали, в тежки разпри с едни други хора. А това, че е подарил на Желязната църква кожа с кирилицата и глаголицата, само за да покаже откъде е, е тръгнала тази култура, тази писменност, къде трябва да бъдем ние. Не малки братовчет. Ние сме mm. там, откъдето са тръгнали нещата. Изключително се човек. Добре да, Ива. А когато ти им се обади или твой екип, когато те разбираха, че са номинирани, как реагирах? Аз се каня да те питам от няколко дни, да сега ми падна. Как реагирах? Много е различно. турхут, например, първо се млъкна, след това започна да се смее и каза, това е първата хубава новина, която имам днес и се оказа, че той имал е някаква поредица от глоби, скоби <laughs> и други такива а, в защото да. Доста се кат ден. А, Силвена Христова от Живот с синдром на Даун, много тя направо се смя, ама такова много като детенция, много, много се зарадваха. А, всички като цяло, като цяло всички... Според мен първо се изненадват, защото ти знаеш, а, това е трудно взето решение от 10 човека, т.е. Е, журито. И едва ли някой от тях дори знае, че е номиниран. Те не знаят. Много често те са номинирани от слушата, от хора, които са вдъхновени от това, което правят. А пък след това става още по-хубаво, защото когато тия видеа тръгнат по пътя си, всъщност... Това е голямата ми идея, това е голямата цел на кампанията. Стига до много хора, които никога не са чували. Ето за това е прекрасно момче. Крис, което обожава своята сестричка Микела. Живот със синдром на Даун всъщност става... Вайрал. Как се казваше канала, да го препоръчваме? Живот със синдром на Даун. Живот със синдром на дал. Да. Дами и господа, ако видео... гледате тези клипове, първо вие със сигурност ще се усмихнете много широко, да. защото те стоплят сърцето. Те ли си разтоплят сърцето? Виждаме любов, отношение между брачи и сестричи, между родители. А, да. Тези хора промениха учебника по биология. Тези хора промениха изобщо стигмата, която имаше върху състоянието даун в България. И в момента с това, което те правят благодарение на популярността на Микаела и това, което те правят със своето семейство, те помагат на над 50 деца други. Това, е, това са още 54 мисля бяха други семейства, които имат такова детенция. Каква е твоята представа за съвременен будител, виждайки вече толкова години всички тези личности хора, техните действия, идеи, ценностна система? Те са дръзки, те са смели, те имат идеал, Малко хора днес имат идеал. Повечето хора имат цели, имат ни такива модерни думи, целеполагам. Какво целеполагъм"? целеполага? Да. Целеполага, да. И е получил и целеполага. И целеполага, от 50 <сък> до 100 цели до края на годината. А кой има идеал? Има ли български идеал, национален? Ето, това говорим. И учителя Димитър Гилев и той започва. Ние, ние, малко говорим за ценности и идеали, това ни е проблема. Mm -hmm. а, да рече Мартин вече. Интерес, виж как политиците използват да. думите, Интерес ама интересът е свързан с печалба, с. А... На неговия лични интерес. Да, на да. неговата политическа сила. А, а цел, кауза, както кажеш, ти, не се чува много. Да, ние от кога нямаме българска национална доктрина, идеал, какво искаме да бъдем ние, българите? Това е много неприятно. Ние през цялото време обясняваме себе си през а, това, че сме най-бедната европейска нация. Видиш ли сега, понеже е, така гледах и предишният ти разговор с, с финансисти, ние европейска не, си, не сме в Европейския съюз. В Европейския да. съюз. в европейски. Да, и в много по-бедни от нас. А, да, да, да. да. А, и ето сега, като дойде пък еврото, вече пък съвсем ще обеднем. Не, къде ни е другото богатство? Емоционалното, сърдечното, каузалното богатство. Ето това казах и Елина Желева и Макс Гурвиц. След като ние помогнахме на толкова много украинци, ами богати сме вече сме успешни, приемете го. Или Мартин Вечев, е професора, който за няколко месеца успя да създаде институт на световно ниво и вече, това предстои да се каже в някои от българските медии, довел две изключителни личности. Само това, че те се избрали в най България. Най-добрите в своята сфера идват да живеят тук да в България. Да живеят тук един е българин, другия не. Това предстои да излезе. Но само те променят кислорода, увеличават го. Променят тежеста на България. Така че тези хора, водителите, освен че са идеалисти а, и са целеустремени, те всъщност са едно национално богатство. Евласно, ти благодаря за, за всичко, което сподели. Да не издаваме вече. Не. Да, защото, да дами и господа, а, очаквайте, а, БНР ще излучи, БТВ ще извлъчи, а, церемонията а, по обявяването на будител на 2022 година. Всъщност Но... те са много. Те са много и, и не са и, и не ги класираме, не ги делим. Не, не. Няма най-побудител гласуването, за да могат всички да бъдат подкрепени, да се види по някой от какво най-много имаме нужда. Дали от трудолюбие, дали от високи технологии, а, дали от филантропия, но да, на 1 ноември от 21 часа в сайта на БНР диги ни канали и по Битиви. отново много благодаря за партньорството за втора поредна година, на 2 ноември от 23.30. Аз ще имам възможността да партнирам на сцената на тази прекрасна дама, която сега ни беше на гости Ива Дойчинова. Благодаря ти. Аз благодаря на тема. Дами и господа, това 120 минути в предаването след.